Трудно е да се даде кратко определение на здравословна диета. Следва да се избягват откровено вредни неща, като например голямо количество алкохол, голямо количество мазнини. По принцип, добрата диета е тази, в която се консумира сравнително малко, като размера на чинията следва да намалява с напредване на възрастта. А иначе, ако ме питате от многото диети, които съществуват, за поне 3 или 4 широко разпространени се знае, че водят до намаляване на телесно тегло, но изглежда, че най-дългосрочен резултат и най-лесно поносим във връзка с това, че се ограничаваш с храненето, се постига при така наречената средиземноморска диета. Имаме преди Гърция, Италия, Испания.